Здравейте, тук с моя приятел Франтишек Крайче от Народни домобрана, от организацията, която се постара да съберем всички тия неща за България. Има много обвинения, че аз съм откраднал нещата, че Петър ги е откраднал, че ние сме крадци, оплюват ни. Ето, тук са нещата. Това е човека, благодарение на който всичко това нещо сме го събрали. Това са хората, които организираха тая сбирка. Ще mu dám думата. Já si myslím, že naprosto neprávem je pan Ivanov obviňován a osočován některými vašimi spolubojovníky. Já panu Ivanovovi důvěřuju, mohu to potvrdit. Na sbírce on spolupracoval velmi obětavě a velmi zodpovědně a já skutečně mohu říci, pan Ivanov je velmi slušný, poctivý a čestný člověk. A to, co se o něm šíří, to jsou lži a pomluvy. Nevěřte jim, já osobně nemám nejmenší důvod tomu věřit. Tak já to řeknu българщино. Takže Франтишек каза, че господин Иванов не лъжи. Много се е старал за това всичкото нещо. И хората, които го оплюват, трябва да имат малко доблест и да са благодарни на този човек, че е изгубил времето си, за да това нещо да е тук, абсолютно всичко. Благодаря ви на всички. Так им подякуем на всички. Ще се видим в България. Човека ще е представител на чешките организации. Ще го докарам, за да Владо Русев да му покаже как охраняват границата и как се извършват всички дейности там. Благодаря на всички. Пожелавам ви приятна вечер. Ти бай телефон.